5 награди, награда на професорите, награда на публиката. Публиката беше тази, която си гласуваше за всичките награди. Така че по този начин се привлича целият град към участие. Освен това, младите музиканти, които са били само 16 и те се подбират по компакт диск, тъй като няма възможност за повече и те живеят в италиански семейства, прекрасни условия. Те си плащат само една такса участие и всъщност това е може би най-изгодната от финансово отношение музикална академия в света. Ама това е много хубаво, приятно, защото се интегрира. Наистина целият град живее и с младите музиканти, и с професорите, и с музиката. И такъв обмен на идеи, не само идеи, ми на биотокове сигурно. Точно така. Navijača dočekali su dobro raspoloženo. Кмета, който ми прави много силно впечатление, не пропусна нито един концерт. Освен това, един път влезнах само на неделната служба в църквата, кмета беше там. Разбирате ли,